Направо не мога да ви кажа какво почувствах, брате. Холи! Това е моят специален бътплъг. Този пичага използваше бамбукова стълба да се качи до дървото и продължава да се катери по лияните, брат. Fearless motherfucker, брате, what the fuck, бах ти пича. Тук няма стълба, в смисъл стълбата приключи преди известно време и пича буквално се качва по лияните върху дървото, защото трябва да отрежат дърво. Мисля някакъв план горе, защото много листа падали или нещо, така разбрах. Но това дърво е супер високо и огромно, в смисъл то започва много надолу от джунглата и вижте докъде стига. И пича в момента просто е в ръцете на тия листенци, само това ще ви кажа. Добре, че е лек. Ама тия лияни буквално започват и свършват и там. Вау. Пича е буквално поне 20 метра височина. Вау. Пича достигна почти майлстоун. Е там горе. Братле, аз се страхувам за него. Мисля, че това изглежда мега unsafe, защото това се държи на тези листенца, брат. Insane. Аре, братленка, можеш, майлстоун, окей. Ти да си почива малко, защото сега го болеше ръката. Вау. Вау. Легенди, искам всички просто в коментарите да напишат какъв чамп е този пичага, защото това изглежда мега скери. Вау. Бах ти, това е real fucking Chad Sigma male, брат. Преди един ден, 2 дни, Мирела си изпусна слушалката в басейна. Вчера всъщност. Вчера ли беше? И Денката реши да го направи, да го сложи в ориз, защото това съм го виждал, че в интернет работи, защото дъпа влагата. Това с телефона ми, преди съм си изпускала телефона в туалетната. Работи! Така че, дай да видим дали работи. Много ми е интересно. В принцип би трябвало. Би трябвало, защото издърпва влагата ориза. Я чакай. Няма го, добре. Това са 100 ска. Че от четвърти, това са тайм. Това е момента на истината. Ама чакай, трябва ми телефон. Този пичага се качи ето там горе без стълба. Само това ще ви кажа. Без стълба, без абсолютно нищо. И реже дървото с трион. Какво викаш? Там се е качил без стълба? Да, без стълба. Ето там е стълбата, до средата. Аз го снимах как се качва до там горе. И сега се връщам и се качил там горе. Insane. Просто insane. Моментът на истината. Така. Ето. Има ли звук? Само дясната има 100%, лявата има само 11. 11, но пък Ама се свързва. аз сложих бе, Да. чакай. Не беше в ориз 2 дни? Да, я да видим. Да. Чакай сега, чакай да видя само тази. Арди. Тя тази ли беше, аз брах? Няма идея. Тази Се чува се силно. чува. Добре. Като нова? Като нова. Направо съм си я почистила и изкъпала се на малко. Да, бе, аз моите ги бях изправила и бяха по-хубави от чисто нови. Днес ще ходим на аквапарк, най-големият аквапарк в Тайланд, Андаман да се нарича. И нямам търпение, защото това да ходя на аквапарк ми е най-любимото нещо в света. Не знам, аз съм мега развълнуван, това ми е най-любимото нещо да ходя на аквапарк. Като малък ми беше любимото. Значи, ако ходиш с мен на море някога, аз винаги натягам за аквапарк, това ми е най-любимото нещо в света. Човек, винаги до край, до последно, братле, ще се сърна като малко дете, ще отида на аквапарк. Трябва сам ще отида. Обожавам. Какво също обожавам? Вас легенди. Здравейте на абсолютно всички, аз съм вие стана Шибана легенда. Поздравления за победителят от гивове на миналото видео. Ако нямате идея за какво става дума, на всяко едно видео от 16 февруари до 16 март раздаваме по 50 лева кеш, било то по банков път или по Econ, Speedy, whatever. Ако желаете да участвате, трябва да се абонирате за канала, да харесате видеото и да коментирате нещо, което е свързано с видеото и най-долу ще оставите вашият Instagram, за да може екипът ми да се свържи с вас, за да ви вземе данните и да ви изпрати кешовицата. Това е кампания от мен за вас до 16 марта. Този аквапарк изглежда огромен. Това е най-големият аквапарк в Тайланд, Андаман да се казва. Има 12 екстремни парзалки и още 36 по-малко екстремни парзалки. Много зони за храна, чилване и плуване и море и вау. Това е най-огромният аквапарк, който съм виждал. Тук има рандом огромно драконче, воден дракон, I guess. Натам май е детската зона, както гледам. Натам са парзалките. Дамите им се яде, на мен ми се пие. Не знам за теб. Така ли? Мисля да ударя един коктейл, който съм убеден, че няма да е натам. Аз си мислех, че ще докато затворим направо се парзаляме. Защо не и двете? В самия аквапарк си има селце за ядене, толкова е голям. Това е най-огромният аквапарк в Тайланд и мисля, че е третия най-голям аквапарк в Азия, но не съм сигурен, четох го в Reddit, но
си представям, че е истина, защото няма смисъл да се лъжа. Искам да видите просто колко е огромно самото място. Там е зона за чилване. Аз влязох тук в зоната за готвене на служителите, без да искам. Но да. Има рибки. Има големи риби. Как ще го кръстим онзи там? Ами, пешо. Пешо. И аз това си мисля, Пешо. Пешо рибката. Как ще го разпознаваме да знаем къде е Пешо? Има оранжево по средата на главата между две черни. Той има много такива, ама никой не е като Пешо. Но има една жълта, виж я. И не виждам други жълти. Ей, йо! Нямам търпение. Агенти Сонал ви каза, че имаме GoPro и имаме, освен че имаме... А те ги носят! Това е гениално, вместо хората да ги мъкнат. Това е 400 IQ! Браво! И това е голямо, това може повече от един човек. Мисля, може тримата заедно, четиримата имам преди да се цъкаме с това. Уникално. Много яко. И сега си представи, имам началник за GoPro-то. Де факто никой не е нужда да държи и да се страхува да ме падне, просто ще се държиме и началникът снима POV. Това е много яко. А дали на татка за тия къщи има още там? Да, има още там. Може да си наемеш къща, по принцип. Това е много яко. Вижте, там са 8! 6 човека. Значи, Вики, най-малко ексайтната беше. Дойде тук. Това, което искам да кажа, че тук може да си наемем къща, ако искаме privacy, за 100 евро на ден, просто си имаш къща. Какво ще правя с тази къща? Няма да си в нея. Например, ако ти ставаш повече неща, кърти, работи, вместо да ходиш да си тук среда. Мисля, има логика. Ти семейни хора. Ако имаш бебе, искаш да му смениш памперса. Да, аз съм си много добре. Обичам да се глезя. Ей, затова изкарам пред за да се хачат легенди. Ей, ние сме тук. На здраве. Айде от сутринта. This is life, this is living. Това е най-якото нещо на света. Holy fucking shit. Oh my god. Маре, това е много добро. Моето мъкто е много сладко. И това е сладко, но не мисля, че е сладко от подсладители. Просто кокосовото мляко е много сладко. Ароматът е много силен. Това ми е новия любим коктейл. Това няма нищо общо с българските. Не го поръчваме в България. В България гаден, тук е брутален. Ама те го правят с Кокосово мляко. Това ми е любимия коктейл след скино сауър. Скино сауър е много добро. Ама той сложи буквално истинско кокосово мляко от това в почилка. Добро ли? Да? Да. Дай пак го помня. Направим съм. ADHD легенди, не си спомням добър път. Тия коктейли са леко скам, защото това цялото е лед и за пиене имаше много малко, прекалено малко. Легенди, още не сме тръгнали втори коктейл за мен. Това не е моя де. Това е на Мирел. Ти сега не ми давай толкова алкохол да пия. Как Аз да се... Как се пускам на пърдалките? Това ми звучи като твой проблем. Yo, that one there was up. На здраве. Ще правиш и балончета? Да. Ариел, русалката. Ами да. Тук се прилича на Ариел, сега ще съм. Абе, това прави много яки балончета. Много яко. Значи, легенди, искам толкова лайкове на това видео, колкото балончета, които ще направихме. Много. А така. Повече лайкове. Минимум 4000 на това видео. Вижте каква яка чаша си имам. Това е Капитан Самут. Вашето какво беше? Как се казва? Това е Викито, ето я. Ето ма. Little Nagан. Неган. Окей. Абе, хайде бе. Ти се е към храната, а? Не, то да. не. Първите две парзалки, на които отиваме, са двете с пояс. Едното е подобно на листото, което е в България, а другото е просто ето това голямото. Това са ни първите парзалки за деня. Нямам търпение вече да се пускаме, аз съм огромен фен. И най-якото е, че не мъкнеме пояси, брат. Това е genius. Взел съм си началник за GoPro, за да може да имаме истинско POV на самите парзалки, вместо да държа. Смятам, че бъде много яко, така че нека видим как стават нещата. Легенди, това ни е първото видео с камерата на челото, POV. Това ще е мега яко, брат. А това е толкова удобно. Как сядат повече хора тук? Сгъчкани. Нямам търпение. Това ще бъде много яко, брат. О, въртът ни. Yes! Yes! Let's go! Oh shit! Oh shit! Oh!
Това беше много яко. Нямам търпение да отидем на голямото. Да. Момичета, пързалка номер 1 от 1 до 10. 8. Аз бих казал 6, защото тръгването беше малко, но такова запеснахме малко. После беше яко. Това беше дето да нас завърти. Ясно. 6 от 10 бих казал аз. Да. Бих казал 6 от 10. Защото ако това е... Защото е кратка, в началото е бавна, но накрая беше яка. А и все пак имаме 12 екстредни, така че ако това му дадеш много висока оценка, как пък другите си ги оцениш? 6 от 10 сме. Качваме се на Eagle Flyer. Това е листото. Тук е... 60 кила, той да дари 10. Не, за да не си прътно с краката да удариш някой. Ставаш си, ваде, и крак в лицето. Не знам, аз качвам се мега комфортно. Оу! О, това е леко другото. Оу, щит! Оу, щит! Това е бързо, брат! Ама не е често за сили даже! И сега! Оу, щит! Това при мене беше с гъб и направо не мога да ви кажа какво почувствах, брата. Holy fuck! Oh my god! Are you okay? Yes! Легенди, отиваме да си зареждаме GoPro-то, защото го зареждах цяла вечер и съм го оставил включено докато пътуваме и батерията му тук ще свърши след 2 пързалки, което е отвратително. Но тази последната, на която бяхме, беше вау, защото не мога да повярвам колко беше силно. В смисъл, като сме 4 човека и засилката е нереално голяма и трябва да се хванал мега здраво, трябва да се хванал, за да може да оцелееш, как се казва. Това е точно като в живота. Трябва да хванеш живота за топките, за да можеш ти да го контролираш него, а не той да те контролира теб. Точно затова трябва да инвестираме в нас и в нашето бъдеще в сегашно време, а не да съжаляваме, че не сме го направили по-рано. Легенди, един от начините да инвестирате за вашето бъдеще е Bonex. Bonex е платформа, която ви позволява да инвестирате в крипто чрез всичките стандартни и традиционни начини, но и по начин, по който нито една платформа не ви позволява, и това е в кеш. Може да отидете до офис на EasyPay и да си платите криптото в кеш, да го купите или да продадете крипто и да си го получите в кеш за по-малко от 1 минута. И това е единствената платформа, която го позволява е Bonex. Bonex е българска платформа, но се използва в цяла Европа и е изключително известна и набира популярност все повече и повече. Желаете да се регистрирате в Bonex, може да използвате линковете ми долу в описанието и да вземете 15 USDT напълно безплатно. Само като се регистрирате и си верифицирате акаунта от линкът ми в описанието, без да правите никакви депозити, получавате близо 30 лева напълно безплатно. Трябва да сте над 18 годишна възраст, за да се възползвате и линкът ще намерите долу в описанието. Инвестирайте за вашето бъдеще и хванете живота за топите, без той да ви хваща вас и да ви изненада. Намерих зарядно и си остави GoPro-то да се зарежда, за да не губим време, а като цяло, защото сме тук, си взех едно такова, докато се зарежда GoPro-то да си използвам телефона, което е 10 от 10. Надявам се това да е добре като микрофон и като качество, защото нищо не се вижда, защото като е някакво тъпо кълъвче и цялото слънце блести и буквално нищо не се вижда, но ще видим. Hello! Намерих си зарядно, купих си, зарежда се и докато чакаме си взех кълъв. Доволно положение. Вие как сте, правите ли се на русалки? Да. Изпуснах ли ви? Да. Нищо. Е, както виж. Това е най-мини екстремната пързалка и колкото и безобидно да изглежда, искам да видите колко рязко ви те спуска. Колко надълбоко, о май гад! Дълбоко ли е? Да! Готови ли сте? Много е дълбоко! Бах яхто! Как е? Добре, много кратко. Много, ето, да. А много ли е дълбоко? Че ми е интересно. Колко е 310 и то ти? Не е чак толкова много. Давай! Бах яхто! Това е за GoPro-то за подводаване в потъва. Беше много яко. Ейко ще като друго, като изплува след теб. Като какво? Изакал го това, си го държа в дупето. Легенди, това просто истината е, че това е моят специален бъд плъг. Носи си го, за да не потъвам, когато ходя на аквапарк. Бъд плъг! Еми да, какво? Човестинка си е, бе. И аз искам да взем твоя. Айде. Майка ми беше по абсолютно същия начин. Същия, братле. Едно към едно майка ми, за да и като тръгна да рева или да креща, спи да ме излагаш. И ме щипя във върти, братле, така се едно болче за върта, разбираш. Чули, мамо? Майка ми гледа боловете. Беше отвратително, като бях малък. Но вече те обичам и всичко е наред.
Легенди, чакахме около 30 минути, дори не, по-малко. Чакали сме 25 минути за този пояс и чакаме още един пояс за другите две маси, защото сме по двама и ще спуснем на това. Искаше ми се да изгопрото, обаче ще използвам светкавица, защото вътре е тъмно и тъкмо през цялото това време, където сме чакали, според мен GoPro ще се е заредило някъде, но мисля да изчакам поне още час преди да вземем GoPro, за да продължим. Легенди, искам да видите скоростта, с която ще ни изстрелват на тази парзалка. О май гад. Не е чак толкова бързо. Изглежда се е много по-бързо, но то просто водата спира малко по-рано, което е малко... Обаче може би се засилва там отвътре, защото... О, да. Виж какво става. Иначе, дрип. Независимо дали сме на аквапарк, дали се потиме, дали сме на море, на плажа, океана, правиме секс, потиме се, сауна, парна баня, whatever. Бижута на iStyle.bg никога не си променят цвета, не оставят петна. Доставят се до един ден в цяла България. Има супер як асортимент, на перфектна цена се и може да спасите 10% с промокод DIN10. Линк за iStyle.bg долу в описанието. 1, 2, 3. Камък на улица хартия, 1, 2, 3. Okay. Камък на улица хартия, 1, 2, 3. Значи ние сме заедно. Запуснете първи, за да може да снимате и ние като се приземяваме. Добре, айде. Да, ние сме доста бързи с теб. Чай да видим как се спускат. Доста стръмно и интересно. Нямам търпение. Добре, ами, кой отпред? Аз не знам дали ще мога да снимам. Ти се дръж, аз ще се събра. Добре. Ще се жертваме, сдържи с една ръка. Евгений, това трябва да е ръката, която да ми спаси живота днес. Защото с дясната ръка ще трябва да снимам. Може би какво ще се вижда, да е, защото е тъмно, но... Защо трябва да сме легнали? Мирела, успех! Let's go! Oh my fucking god! Само ни кава, легенди! Едно добро! Гениално! Това е уникално, легенди! Обожавам, не вярвам на хората, които не харесват аквапаркове. Уникално, обожавам го. Справихме се. От 1 до 10? Трябваше ли се да чакаме час и половина? Не. И аз мисля, че... Не, парзалката е много яка, просто... 6 от 10, очакването го прави 5 от 10. Не, парзалката е готина, но наистина съм съгласна. Да. 6, айде да сложим 6. 6 от 10. Добре. Значи, тук България би за момента. Да, наистина, за сега, освен, че да носиш пояс и постоянно е досадно. Това с пояс, където автоматично го прави. Само на една парзалка. Ще си кажем в края. 6 вместо 5 от 10. Да. Чакаме Вики и Габи. Как беше? Да. Парзалките, на които сега ще се пускаме са Garudasaurus, Dragon's Drop и Cobra Curls. 3 парзалки са. Ето това сте. Дами, готови ли сте за трите? Коя от вас не харесваше собалките? Габи. Аз ще харесвам собалките. Не харесвам. Бъдех паханете. Не, аз съм пуснах на собалката. Да, и аз ще пусна. Не беше кой знае какво, ама... Някой друг ще му падна джапанката отгоре. Как че някой му паднаха джапанките отгоре? Вярно. А добре, те не ти ни казват поне нещо. 5, 6, 3, 2, 1. Виж го. Обсър. И вече трябва да излизайте. То се вижда. What? Кога отиде там? Уоу. Айде да загреваме с тази. Окей? Yes! Friend, hello! Thank you. Can I go and film them, your friends? You. Okay. Hi, Gabi! Ужас! Удравите много? Не знам. Супер! Определено не е зле. Айде, Мирела идва да видиме.
Там са, да. Няма, не си изхвъркнали, не си изчезнали. Да, ама баска ми влезе в... Окей. Okay, one more friend we have. Okay. Aye. Жива, мъртва? Това е много гадно, брат. Не, а това е най-малко гадно. Вижте всичко в газа и в... Да. Вагна. Айде Мейнджес. Аз дори не гледах. Аз даже отворих. Много ясно как ще гледах. Аз гледах да се спорили, че мен много ме искаха легенди. Я вие кажете в коментарите как изглеждаше според вас. Много тъпо не ми позволяват да използвам GoPro-то в тези. Имат си някакви сейфти регулации, които трябва да спазвам, така че, за съжаление, няма да успеете да видите за какво става дума. Давай, Мирел, можеш ти си. Затвори се, край. Айде! Легенди, както винаги казвам, трябва да се работи умно, не здраво, а умно и здраво по принцип е най-добре. Но гледайте, няма носене, просто съм си го сложил на рамо. Тоест, това легенди трябва да тренирате, да имате големи рамене. Не може да отидете на аквапарк да си носите пълъците. Преди малко ще да се приби да падне от тук от 100 метра, защото се блъска навсякъде с това не. Ама не се напрягам да го нося. Да, не знаеш много факти. Знаеш ли как е построен Бурдж Халифа? Не. Защото го гледахме. Чакай, всъщност, това Бурдж Халифа беше в Дубай, нали така? Знам, че всеки отделен леер е възможно най-тесен, за да може тази баланс и центъра на тежест да бъде винаги в средата. И че с с някакъв прешър отдолу нагоре са вкарали върха. Може и да греша, ще го факт чекна и искам да ме поправите в коментарите, мисля, че точно така беше. Ножица, хартия, 1, 2, 3. Само да кажа, с който и да съм, искаме с розовата. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. А някой трябва да... Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Ай, с тебе се знае. Знаеш, сме по-леки и по-добре гледат. Се осамотиме на този син мек Той е меко. балон. Той е по-меко. Уникално. Той има дупки, вижте, а другите нямаха. Няма да фръкнем, бе, какво ще ни стане? Абе как ще хвъркнем? Тя Габи е достатъчно балансирана, за да ни пази на земята. Пуснете момченцето, ако иска да мине да сме Айде. заедно. Здравейте, легенди! Габи, че ще тиеме на... О, боли, боли! Айде! 3! Или пък 2! Видяваме, че заедно. Окей. Let's go! Легенди! Мале, много е топло! Yes! Let's go! Стига и тук ме доче! Той ли беше, бе? Това е минусът за това да имаш голямо дупе. Опира се навсякъде. Значи, легенди, много е добре, не се оплаквам, много е забавно, но е почти толкова добро, колкото качеството на iStyle.bg. Най-добрите бижута в България, 316 SL премиум стейнлес стил, доставки до един ден в цяла България, асортимент над 150 продукта, има гривни, ланци, пръстени, обеци за който носи идиотите като мене. Има гердани с висулки, особено сега има нова колекция, над 70 продукта. Линк за iStyle.bg до описанието, както и в Google. Ако просто обичате iStyle.bg, ще го намерите. Независимо къде се намирате, независимо как се обличате, какви са ви интересите, общо бижутата на iStyle.bg са перфектни за всяка една визия и както е мото, завършете си вашата визия с iStyle.bg. Линк до описанието. По принцип са мъжки, но тя носи iStyle.bg и тя носи iStyle.bg и тя носи iStyle.bg. Така че, ако сте жена и искате да носите готини бижута, пак важи. Супер са! Втори дубъл от нас. Този път сме на тази. Опа, опа, опа. Айде! Този път искам малко клоузъп да ви виждате лице. Ей, няма да ми скубеш каката само. Да не почне да ви скуба косата.
Виждате легендите лицето, да видите колко е готино тук да правим. Let's go, легенди! Let's go! Oh, shit! Не е толкова страшно, трябва да бъде често, дори изобщо да е мега чила. Добре, влизаме пак на тъмното! Става, да. Окей, let's go! Oh, shit! Добре, края си заслужава. Добре, аз съм доволен, мен ме изкефи. Мисля, в началото беше малко сушко, но после стана готино. Това е като абсолютно всичко в живота. Не се отказвайте още в началото, преди да станало интересно. Как бихте оценили тези двете от 1 до 10? Цилиндъра, това, което бяхме с Габи второто, беше 5,5. 6,5. Да. Даже на двете дам 6,5. Да, 65. 5,5 според мен. Просто ни е дигната летвата явно. Да. Очакваме някакви брутално. Пък те са добре реално. Не, те са много яки. За мен много ме кефи, аз съм много доволен. Да. Може би просто като порастваме малко и то страха малко като изчезне. Да. И като сме били малки и всичко изглеждало много по-екстремно, много по-голямо като размер. Сега някакво има. Има допамин, има адреналин, ама знаеш, че е сейф. Някакви такива работи, знаеш, че най-вероятно няма да те погребат тук. Така че да. Let's go! Вики, това ни е първото родео заедно. Айде! Бате, много е топло тука! Много е топло, човек, чакай, е топло! Абе, и доста бързичко трябва, често съм. Да. Не е зле. Но не е. Бигнани! По-напред сме. Ай, аз съм на червения дракон. Тук сме с надолу главата легенди. Това ще бъде много интересно, надявам се да бъде добре. Ай! О, май гад! О, май гад! Това е много кратко. Но пък е много яко. За малко да ме биеш. Беше много яко. Ние с Мирело до последно бяхме почти на едно и също ниво. Легенди, правиме си последната пързалка преди да си тръгнем, която е тази пързалка. Последната е, защото е най-дълга и е лоу-ки интересна, но е доста дълга, което е добре спрямо другите. Това да ни батерията на GoPro, ще седиме след малко. Айде! Let's go! Юху! No hands! Добре, краят на деня ни. Колко оценявате аквапарка от 1 до 10 като цяло? Като красота го оценявам на 10 от 10, Да. като пързалки на 7 от 10, 8 от 10. 8 от 10. На 7 от 10. 7-8, да. И аз го оценявам на 7 от 10. На мен ми харесва. И аз бих казал 7 от 10. Много красиво, много красиво, доволни. Най-хубавите коктейли, които съм пил извън бар. Да, най-хубавата пина Да. колада. И храната беше много добре. Да. Легенди, искам вие да оцените от 1 до 10 аквапарка в коментарите и ще се видим отново утре в 21:00. Обичам ви, обичате се и вие. Чао!